Когато се обърнем към четенето и разчитането на Вапцаров, нямате ли усещането, че като че ли отделните политически режими у нас го преобръщат на една книга за оцветяване и тук го боядисват с червен цвят, то се опитват да изтрият това от него и това не унизява ли самия поет? Много хубаво го казахте. Книга за оцветяване. Но фактически на мен ми се струва, че неговите стихове са неоцветими. Не знам, защото те говорят за едно нещо. Защо децата ни не искат да останат тук? Защо намаля населението ни? Защо не раждаме деца? Къде са? Къде отиде този възпроизводителен процес, който действително създаваше една България, която независимо от това, че носи кръста си на кръстопът, тая България живееше. Сега селата са празни, хората бягат натам, където има работа, а даже и напускат България. И настъпи едно обезлюдяване на нацията. Вапцаров все пак като че ли друга вяра проповядва. Като че ли той е до някъде утопичен, до някъде оптимистичен за бъдещето и за бъдното, което предстои на човека или пък на човечеството. И като че ли пък нашата културна епоха е по-скоро антиутопична, търси невъзможностите, взира се в несъстоятелностите, опитва да търси пречките, а не решенията. Да, и в това сте много прав, защото действително без утопия, на мен ми се струва, че няма поезия. Поезията, дет се казва, единия стълб, на който се подпира, е може би утопията. Другия стълб е надеждата и третия стълб е неимоверната вяра, която носи. Понеже текстовете на Вапцаров са обърнати към родината, към родното, но и към човека, а и към епохата, къде мислите, че са най-актуалните акценти в поезията му днес? По-скоро тези, свързани с отечеството и България, тези, свързани пък с човешкото и добиването на човешкото от човека, изнамирането му и преоткриването му, или пък другите, които чертаят голямото обществено живеене, големите истини и големите лъжи там. Вижте сега, ако говорим за големите лъжи, по повод тази метаморфоза, която става в България, македонизирането на Пиринския край и неговото участие в кръжока, който е, въпреки че никой от тях не е писал на чужд език, защото езика практически е измислен тук. И езика е измислен от няколко човека. Основно Тодор Павлов, Венко Марковски, Цола Драгойчева, Трайчо Костов. Това е било нареждане на Коминтерна. Да се създаде македонска нация. По повод това Вапцаров отговаря. Вината не беше наша. Вината беше чужда. И други му тежи 100-тонна отговорност. Когато дойде ден, когато стане нужда, ние всичко ще разкажем на майката история. Естествено, не е имал време да разкаже на майката история, но все пак тази страница като че ли се разбулва. Във филма си епоха към какво се обръщате по-скоро? Към разчитането на автентичния Вапцаров вън от историческите контексти, които винаги го пренаписват по един или друг начин? Или по-скоро към търсенето на историческото и на това, което пък е безспорно? Филма епоха е възприятието. Нужен ли е все още Вапцаров или не? Затова давам три поколения. Дали знаят просто нещо от Вапцаров? Това са младите моряци от 89-та година. Това са неговите съученици, които са на по 101 години. Това са днешните съвременници, които декември месец снимах във Варна. Възприятието на един поет. Не забравяйте, че същия този поет фактически е имал една много голяма връзка с Иван Пейчев. Един от най-близките негови приятели е бил шуменеца Иван Пейчев и дори наследниците на Иван Пейчев са израсли в моята детска количка. И като потърсихте връзката между Шумен и Вапцаров, успяхте ли да видите фасадата на библиотеката в Шумен и един графит, който изобразява Вапцаров? Да, да, това ме зачуди, въпреки че той вече е доста така опадал от дъжда, но прави много голямо впечатление, че действително Вапцаров все още означава нещо в Шумен. И то в компанията на други големи автори, като Ботев и Вазов в този графит? Да, да, точно това е, че коя ли е причината в този Шумен да се запази от едно възрожденско начало до днес, защото
Все пак, ако видите филма, вие ще видите каква огромна разлика има в тези 27 години. Вапцаров беше наричан терорист, Вапцаров беше наричан хилъв, нисък, едва ли не джуджея той. Всички виждат, и това е потомствена черта, изглежда, че в фамилията нямаме ниски хора. Но загрозяването на Вапцаров винаги беше външно. То не минава през унази вътрешна сила или вътрешна енергия, която Вапцаров се опитва да разпростре. Напротив, учуди ме, например, това, че тези деца, които започнаха с това, че борбата е безмилостно жестока и ние това го знаем. Цитирам ви точно морячетата. И бурята, която идва, ни кара да бъдем винаги заедно. Не знам дали усещате, но като че ли бавно хората започват да имат нужда един от друг. Хората започват да имат нужда от вяра. Някак си някой стълб, на който да се опрат. А такъв прочит е възможен. Да речем, в Шуменския университет съм имал спецкурс преди, може би, десетина години на професор Румяна Йоева за вярата, надеждата и любовта, християнските ценности в поезията на Вапцаров. Една съвършено защитима теза. Въпреки че никой не е могъл до сега да каже какво значи това вяра. Какво е вярата? Вътрешно чувство, сърцебиене ли е, подсъзнателна някаква възбуда. Никой до сега не е дал точния прочит. Въжи за любовта и за надеждата по същия начин. Естествено, за всичките тези три християнски ценности. Защото, според мен, това е някак си като че ли оня живец, който ни кара да живеем. Който ни подава ръка винаги в тежките моменти.